целия екип на клиниката, на доктора, който е наистина специалист. Персонала като цяло в клиниката. Казвам се Красимир Драгиев, аз съм от град Сливен. Доста години се боря с късогледството. И не е толкова лесно, защото мой доктор беше минус едно и половина. Все пак като малък доктор ми беше трудно. И в края на краища реших да се направя тази корекция. Благодарение на мой познат, който е бил тук и е останал също много доволен. Първо пробвах в Пловдив, няма да казвам името на клиниката, но там като цяло, като чуха за възрастта ми, искаха да ми граждат лещи, което аз не се съгласих. И след това разбрах за тука. Чувствам се перфектно. Благодаря.